Вие добре знаете, че многократно ме иска на моята оставка. Тук е мястото да кажа, че аз в момента съм част от служебен кабинет, като служебен вътрешен министър. За момента считам, че е редно в тази ситуация аз да остана на поста, тъй като виждаме, че има така всячески опити за овладяване на системата. Склонен ли сте обаче да останете в следващото правителство? Ще направите стъпка някъде. Очевидно, вие няма да направите стъпка назад, така ли, въпреки това, което бяхте призован вчера и министъра, премиера да ви махне? Пак казвам, аз съм част в момента от служебния кабинет и на този етап считам, че следва да остана на този пост. Какъв беше този умрук пред президентството? Вижте, този умрук. Тук е място да обясня, че изобщо съм нямал предвид това, което, нали, някои хора си помислиха момента, това, което някои хора си помислиха. Аз като ръководител на силовото ведомство съм последният човек, който дори може да си помисли такова поведение, да тръгна по такъв начин срещу която и да било институция, още повече срещу президентската, която аз дълбоко уважавам. Какво означава? Момент, моля ви, ето обяснявам ви. Не бива по никакъв начин да се прави асоциация на това мое поведение с поведението на президента Радев от преди 3-4 години. Така, колегите в системата на Министерството на вътрешните работи много добре ме познават. И те много добре знаят, че дори и на пътя, където съм ги срещал, и патрули, и в структурите, които съм ходил, аз много пъти ги поздравявам точно по този начин. Смисъл, така, че не бива, не бива да спекулираме по този начин. Изобщо съм нямал предвид това, което някои хора се помислиха. Мисля, че ви отговорих. Добре, имаше ли нещо общо между вас, координирани действия между вас и Горица Гранчарова? Така излезе, така се видя и на камерите, така се видя и на този протест. Смисъл, заедно как точно на координирани протеста? Ами заедно се събрахте на протеста? Не, аз, ако сте забелязали, винаги при тези спонтанни реакции на колегите, за които и за пореден път им благодаря, аз съм постъпвал по абсолютно идентичен начин. Отивам там с Горица Гранчарова, как успяхте да се съберете, за да дойдете заедно? И кое има да сме се събирали с госпожа Гранчарова? Аз казах, че отивам при колегите. Това е. А, вие и казахте, че отивате при колегите, и тя дойде с вас. Разбира се, може би да. Добре, Дриан Пенски каза, че би ви поканил да бъдете водач на листа. Тук е мястото да благодаря на първо място на господин Пеевски за подкрепата му към Министерство на вътрешните работи като цяло. Да, той вчера публично изрази такава готовност, аз да бъда поканен в неговия бъдещ проект. Тук е място да кажа, че имам и други покани. Това къде и как ще се позиционирам е мое лично решение. А ви сте разбрали за бъдещ проект, не на ДПС, така ли? Каквото и да се случи с мен, аз ще продължа да работя за България и за българските граждани. Благодаря ви. Като депутат, евентуално министър в следващото правителство. Не говориш върху него, разбираш, и говориш върху него. Задавам въпроси, ти повтаряш много въпроси. Не, сериозно ли си? Говори си както разбираш за добре. Просто не дей да не. Не съжавай, че не.